камиона идва от България, пътува към Турция. При проверката в шофьорската кабина под леглото на труднодостъпна фабрична кухня, митническият служител установява стиропоров контейнер, в който има 100 леопардови гекона, нощни гущери, а в друга по-малка картонена кутия са установени над 240 тарантули. Това е горе-долу нормалната окраска, дивата. И всичко друго се отглежда и се получават тези морфи. Има, вижте, този къв е светъл, даже за мен би казал, че е малко грозен, нали? Като прозрачен. Другите има най-различни окраски. Те са по-големи, тия тарантули, да. И тук сигурно ще има по-голяма, трябва да ги вадиме, защото те са затворени, сега не искам да го... той ще пише и тук какъв е. Значи тези гекони, нали, морфи от тия, сега на България вървят, мисля, че около 80-80 лева. Точно не мога да кажа. Говорим за тези малките. Тези, да. Те са, да, малки, но са на няколко месеца, не са много малки. Съвсем малки. Докато тук паяци има, които са съвсем малки. Паяците трябва да се доотгледат. Вече те, мисля, че са готови за продаване. Те по-големи, те могат да ги продадат на любители. А пък те ще ги искат да ги доотгледат малко, защото той буквално, ако го изтърве, няма да го намери. Германия или Чехия. Там развъждат много, има любители, лесно се развъждат, има почти като, да не кажа ферма, ама да кажа, има си 50-60 женски гекона и ги развъжда, има си там и излизат, имат сбирки, където се продават, имат, въобще няма проблем за тази работа.